Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Уважаеми гости, предаването започна. Днес ще говорим в предаването за монополите. Гражданите срещу монополите. Рунд пореден. Ще си говорим с моите гости до това, за това докъде стигна борбата на гражданите да защитят правата си пред монополните дружества. Докъде стигнаха нещата и прибитките в съда. Впрочем, знаете, но това ще го коментираме малко по-късно, че излезе решение по делото, което омбудсмана Майя Манолова беше завела. Малко по-късно ще го коментираме. А сега да ви представя гостите. Започвам с госта, който е до мен, господин Данчо Стоянов, адвокат. Здравейте, господин Стоянов. Приятно е да ви видя. Не за първи път гостувате в телевизия СКАТ, един от активните участници в битките срещу монополните дружества. И до него още по-познат на вас, уважаеми зрители, гост Стоян Грозданов, математик, активист, човек, който също от много години е посветил свободното си време, а и не само свободното си време, но голяма част от усилията си извън преките му професионални задължения в тази битка. Така, гражданите срещу монополите. Рунд пореден. Това ще ни бъде темата, а въпросът, който ще ви зададем днес в четвъртък, в нашата традиционна SMS-анкета е простичък. Питаме всеки един от вас, който пожелая да отговори, имате ли проблеми с монополни дружества, като топлофикация, водоснабдяването, електроразпределението и други подобни. Ще видите въпроса изписан след малко на вашите екрани. Съзнателно съм написал ВИК, там, а не Софийска вода, защото въпросът не се отнася само за гражданите на столицата, а за нашите зрители от цялата страна. Проблеми с монополните дружества има далеч не само в столицата, дори в някои райони на страната понякога са и по-сериозни. Така, това ще не бъде темата на разговора тази вечер. Ще има достатъчно време за зрители, мнение на зрители, въпроси на зрители, тъй като днес предаването е до 22 часа, както знаете, както обикновено в четвъртък. Преди да започнем по конкретната тема обаче, вчера тук гост беше вице-премиерът по икономическата и демографската политика Валери Симеонов. И тъй като в една част от предаването говорихме за тъй нареченото възпрепятстващо съоръжение по българо-турската граница, казано с простички думи, оградата. Днес той заведе журналисти, за да заснемат какво е извършено, да отидат там на място, да видят как изглежда, за да не повтарят като мегафони, като рупори, нещата, които се изговарят от хора, които никога не са стъпвали там и нямат въобще представа. Впрочем, бяха поканени народни представители и от БСП, и от ДПС да посетят мястото. Те не се отзоваха на поканата. Вчера ви обещахме, че днес след тази обиколка ще пуснем малко кадри. Надявам се, че разширен репортаж вече ще можете да видите в следващите дни. И предлагам, колеги, ако сме готови с интервюто с господин Симеонов, което взе нашият екип днес, заедно с кадрите от днес, от възпрепятстващото съоръжение, т.е. от оградата. Ако сме готови с тях, да видим първо тях. Имаме амбицията да направим предложение, да помолим за съдействие госпожа Караянчева. И камерите, и съоръженията по оградата да се прибавят към промяната в закона за обществените поръчки, да не се правят конкурси, защото в момента мина конкурса и сега чакайте обжалване. Така че след 1-2 години може да доживеем да се слагат камерите по този законов ред, който съществува. Аз смятам, че когато става въпрос за националната сигурност, трябва да се търси най-бързото решение на въпроса с камерите. Камерите ги има. Естествено, че ще ни обвинят, както го направиха опозицията.
Но става въпрос все пак, не дайте забравя, за едни 320 милиона лева, които сега стоят в банката и чакат да ги усвоим, европейски пари, които Борисов беше осигурил при едно посещение. Притеснявате ли се от тези проверки на АДФИ, на ДАНС? Не, въобще. Въобще не се притеснявам, защото знам за какво става въпрос. Заедно с областния управител сме, почти всяка седмица сме били и много добре знаем, че оградата е проектирана еднорядова. Съответно е извършено строителството с всичките етапи по закона за устройство на територията, с приета е с приемателна комисия и никъде няма такива злоупотреби, за каквито си фантазират хората, които не са дошли, не са идвали. А защо не дойдоха, ги питате, защо не дойдоха, бяха поканени. Каква е цената на метър ограда в дворедово и еднорядово съоръжение? Различно е в различните области. Естествено, че там, където е равно и където нямате такива изкупни работи, както тук виждате, че имате 5-6 метра корена промяна на релефа, оградата е по-евтина там, тук е по-скъпа. Еднорядовата ограда е от порядъка на 580, там някъде, зависи пак различно. Но в цената на оградата влиза и този път, на който сте стъпили, влиза и подвеждащите пътища, които някой път са километри, както видяхте, и влизат и материали, и турти, всичко. 580 лева на метър? Да. Общо колко е цената на оградата и колко е дълга тя? Общата цена до момента е някъде около малко над 160 милиона лева. Дължината е около 200 км. За вас оградата беше кауза. След като направихте една обиколка от птичи поглед, доволен ли сте от това, което видяхте? И какви са вашите отговори към опозиционерите? Аз вече за трети път облитам оградата. Отговор е, елате, вижте и тогава приказвайте. Знае, че няма да... Моето пожелание да бъде изпълнено, моят призив няма да бъде последван, но все пак добре е, че вие дойдохте, за да видите за какво съоръжение става въпрос, а не с лекота да се говори от жълтите плочки на павета на София, да се дават оценки, че това било едва ли не еднаква мрежечка, едва ли не било жица и не знаем с какво. А те бяха ли поканени? Бяха поканени. Аз вчера, онзи ден още сме изпратили съобщение. Вчера сутринта лично съм се обадил в 8:30 на госпожа Корнелия Нинова. Поканих я лично тя да дойде и още някой, който пожелая. След което получих отговор от друг човек от ръководство на БСП, че няма да участват в огледа на съоръжението. Смятам, че е съвсем обяснимо това, защото много по-лесно се приказва, когато не си видял и после няма да имаш проблеми със съвестта си. Колко километра останаха недовършени? Колко още има ли? Вие видяхте, има един участък в района на една река, няма да кажа коя, който се завършва. Закъснението дойде поради необходимостта, всъщност беше извършено препроектиране по време на служебното правителство и беше променено трасето на оградата. Но бъдете сигурни, че вероятно до 10-15 дена ще бъде завършено. Видяхте, че от вертолета се видя, че трасето е подготвено. Работиха там няколко различни фирми. Виждаха се бригадите, които работят. Техниката я видяхме също. Така че... Тук камери няма. По принцип камерите по границата работят ли? Защото имаше информация, че термокамерите не работят. Как изобщо се справите с този проблем? Истината е такава, че част от камерите не работят в района на една от областите, а не работят, защото просто изтече гаранционния срок за поддръжка на фирмата, която ги монтира. И сега няма кой да поддържа, тъй като пак трябва да се направи обществена поръчка, което за втори път потвърждава необходимостта от нова промяна на закона за обществените поръчки. Мерки превантивно, т.е. като знае кога е да се осигури от тези технически средства. Не мога да ви отговоря конкретно кой е виновният. Добре би било да се направи разследване защо закъсняваме с поръчките, но има едно обективно обстоятелство, което няма как да не го споменем. Това е периода на извънредни избори, служебно правителство, което също не е взело мерки да направи съответната поръчка и да проведе конкурси, да организира конкурси. Така, това беше интервюто. Видяхте и част от кадрите. Ще имате възможност да видите и повече кадри от цялото това съоръжение в други емисии и предаване на телевизия СКАТ. Всеки да си прави изводите. Само освен това в момента има назначена проверка и на Държавната финансова инспекция, проверка и на прокуратурата, която ще провери всяка, тъй като са десетки фирмите, които работят по поръчката. То не е само да сложиш бетонната основа, да сложиш
бетонните колове, да опънеш между тях мрежите и тази тел, то не е точно тел даже, която се слага. Видяхте пътища, видяхте подходи, там има и електроснабдяване прекарано на страшно много места, престранжа, места, в които не е имало. Стария клён, който беше с старата ограда, аз си го спомням, някои от нашите зрители, които са от този район, или пък от други гранични райони, или са служили в тези войски, също си спомнят какво представляваха граничните съоръжения. За жалост, те отдавна са унищожени. Впрочем, на някои места те също бяха доста стабилни, на други места не чак толкова. Така е, че ще излязат проверките и тогава всеки може да се направи само извода за какво става дума. Във всеки случай приказките от жълтите павета и от парламентарната трибуна, че това, което се прави, едва ли не е било падало от вятъра и че те наречените бежанци с засилка го били прескачали, са пълна глупост, разбира се. Естествено, ако не се охранява, нито едно съоръжение не може да спре никой, който желая да го премине със съответни технически средства. Вчера стана дума, аз на шега го казах, но то не е шега, а исторически факт. Тази велика китайска стена, която господин Симов на шега и го подчерта тогава, каза, че България трябва да се гордее с великата българска ограда, както китайците с великата китайска стена, и продължи веднага в рамките на шегата, естествено. Тази част от репликата изтърваха повечето телевизии и повечето медии. Защо я изтърваха? Защо изкараха нещо, което е в рамките на шегата подчертано, си правите изводи вие сами. Но вчера споменах, това е исторически факт, че дори Великата китайска стена, и това в най-здравата й част, източната част, която е на няколко стотин километра дължина, защитава основния район около столицата Бейджинг, Пекин, дори тя е преодолявана даже не един път, а цели три пъти. Знаете ли как? Последният път е станало заради предателство на защитниците. Вътрешни междуособици, бунтове, според легендата и жена е имало замесена, както и да е, но командващият на един от гарнизоните и от най-силните гарнизони крепости по тази стена, просто, както се казва, отваря вратите пред варварите и им се покланя, минава на тяхна страна. Така, всъщност, варварите превземат и унищожават Китайската империя, след което дълго време управляват. Чак до началото на 20 век. Техните династии. Междувременно се китаизират, но това е история. Варварите са от днешна Манчжурия. Тогава са наричали по малко по-различен начин. После ги наричат манчжурите, така се само наричат. Защо ви разказвам историята? Защото без охрана, без полицейски части, гранична полиция, армия, ако се налага, и други сили, ако се налагат, никаква ограда, никакви преградни съоръжения не могат да спрат хората, които желаят да я преминат. Дали са на трапници, дали са на шественици, няма никакво значение. Това е опитът на всички страни. Оградата в испанските анклави на Африканското крайбрежие Марокко се охраняват много усилено, въпреки че там специално мястото е равнинно, е малко, това е няколко километра, има бетонни стени по 7-8 метра високи и пак ги преминават. Затова и се охраняват, за да не ги преминават. За кадрите от мексиканско-американската, т.е. граница за Съединените щати, сте ги видели. Крайно време е наистина парите, които бяха отпуснати от Европейския съюз, който проумя най-сетне, че българската политика в случая е правилна. И че настояването на патриотите, което беше прието от мнозинството, впрочем, не само от ГЕРБ. Трябва да си признаем честно, тогава и БСП, и други партии подкрепиха това. Българската политика за защита срещу нахлуване на маси нелегални мигранти е правилна.
отпуснаха 160 милиона евро по линия на Европейския съюз. Тези пари трябва да влязат в работа, защото те са предназначени точно за охранителна техника, за камери, за други устройства, за високопроходима техника, за да не стават такива нелепи, трагични понякога инциденти с струшените автомобили, остарели, каквито се случваха и така нататък, и така нататък. Толкова по въпроса с оградата. Господа, не съм ви поканил за оградата. Нека да излязат резултатите от проверката. Тогава ще си говорим кой какви ги приказва и защо ги приказва. Аз самия, като знам в коя страна живея, не мога да бъда сигурен, че някой някъде не се е опитал да направи някаква далаверка. Само, че при толкова много очи вперени там, това едва ли ще бъде масов случай. Ако има такъв, то ще е някъде единичен, някои от фирмите, които работят, а те са десетки. Разбрах вчера, че само в Бургаска област, участъка на Бургаска област, били, по памет казвам сега, 16 или 19. Така. Ще видим дали има някой от тях свързана по какъвто и да е начин с Валери Симеонов или с Обединените патриоти. Аз съм сигурен, че няма. Тези данни ще излязат. И ще затворят на клеветата устата. И на клеветниците. И на доносниците. Така. Толкова по тази тема. Обещахме да ви покажем кадри и ви показваме. Сега. Нещо, което също ви обещахме вчера. Днес парламентът разглежда законопроекта на ГЕРБ, който всъщност повтаря искането в референдума, иницииран от Слави Трифонов и инициативен комитет за мажоритарен вот. Какво реши днес парламента? Колеги, видео. Парламентът разгледа предложението на ГЕРБ за въвеждане на мажоритарен вот. Недостатъците на тази изборна система бяха посочени по време на дебатите от патриотите, БСП и ДПС, които подкрепиха законопроекта в правна комисия, но близо час след това смениха позицията си. На другия полюс останаха единствено ГЕРБ и партия Воля. Когато 2 милиона и половина са гласували, смятам, че ние достатъчно сме им дали възможност да изберат това, което те желаят, а ние трябва да се съобразим с тях. 2/3 от българските граждани не подкрепиха този референдум. Това, което вие предлагате, е връщане към едно минало незабравимо. Мажоритарната система сама по себе си може да изключи голяма част от българското общество, да остави извън парламента, тя да не бъде представена или да бъде подтискана за сметка на всички останали. Примери такива има много. 121 гласа против и 98 за доведоха до категоричното отхвърляне на мажоритарния вот още на първо четене в парламента. Позицията на патриотите остана непроменена. Още преди провеждането на референдума те заявиха, че такава смяна на изборната система ще е пагубна за България. Така внесения законопроект целеше една партия да има подавляващо мнозинство, най-голямата партия, най-богатата партия, да има подавляващо мнозинство в следващия български парламент и да бъде гарниран с екзотични представители от шоу-бизнеса, фолк-певици и което е най-всъщност, беше най-тревожното и беше подчертано във всички наши изказвания с представители на различни ромски гета, организации, представители на ромски фамилии, цигански барони, т.е. хора, които могат да контролират и да осигурят един така стабилен финансиран вот. Въпреки, че законопроектът на ГЕРБ беше отхвърлен, това не затваря въпросът за мажоритарния вот в 44-тото Народно събрание. Марешки е внесъл още един законопроект за промяна на изборния кодекс. Същото се готвят да направят и от БСП. Така, изборния кодекс отново ще бъде повод за дълги дебати. Аз си мисля нещо друго обаче. Очевидно, голяма част от българското общество очаква някакви промени в политическата система. Доколко е обосновано да се свързват тези промени, надеждите за тези промени, с промяна в изборното законодателство, не се наемам да кажа. Според мен тези надежди са прекалени. Ако се разчита само на това, хората, гласоподавателите, гражданите пак ще останат излъгани. Така или иначе, обаче, ще трябва да се проведат сериозни дебати и то с участие на най-различни групи, най-различни специалисти, най-различни граждански организации,
които в една по-спокойна обстановка да обсъдят и в крайна сметка да се стигне до някакво решение, какви промени са необходими. Референдумът е факт. 2,5 милиона български граждани се съгласиха с тази система. Каква част от тях разбираха точно за какво гласуват, пак не се наемам да кажа. Според мен поне половината не разбираха. Бяха подведени от една изключително манипулативна кампания, за което вина имат обаче и политиците. Но не и телевизия иска, защото ние предупреждавахме тук преди референдума още. Какво може да се случи, ако бъде приета точно по този начин тази система? Само, че бяхме само ние и може би един-два сайта още. Политиците се замълчаха с едно дребно изключение. Тогава беше Патриотичния фронт, които обявиха, че са против, защото така е така, но нямаше кампания за разясняване на както на плюсовете, така и на сериозните рискове. Сега е време за тези дебати, които тогава не се състояха. И каквото и да реват, и каквото и да се тръшкат участниците в едно шоу, законът е спазен, принципът е спазен. Да, огромно количество гласуваха, 2,5 милиона, но да, не стигнаха малко гласове, за да бъде задължително това предложение. То обаче задължително трябваше да влезе в Народното събрание и, както видяхте, влезе. Те първа ще има да се обсъжда. Не знам, господа, за друго съм ви поканил, ама правилно ли разсъждавам? Обръщам се и към двамата, и към юриста, и към математика, защото знам, че и двамата сте граждански активни хора. Правилно разсъждавам, че сега е време, ако говорим за изборна система, наистина да се седне и граждански организации, и политици, не само парламентари, но и експерти, специалисти, да обсъдят различни варианти, да предложат различни модели. Това да бъде публично, да бъде изнасено и по медиите, за да разберат хората, Бога ми, какво искаме да се промени всички ние и да стигнем до някакво общо решение, що годе приемливо за голяма част от хората. Като гражданска позиция и като юрист мога да кажа, че сте абсолютно прав. Според мен единственият човек, който е способен да направи това нещо, между другото, това е единствената работеща институция в България, това е президент. А той няма тези правомощия, но обаче. Той не може да направи закон или закон. Той не може да направи закони, но той може да прави обращения. Тук въпросът е, че има две групи, големи групи. Едната група са част от проблема и това са управляващите, които не искат никаква промяна. Втора част са народа, представителите, това са гражданските организации, не представени политически организации, да кажем и малки. Сега, голямата част от управляващите, поне така излиза. ГЕРБ, защото в момента управлението вече е коалиционно. В него се Обединените патриоти. Това не е промяна. Голямата част от управляващите, оставете, въпросът е друг. Голямата част от управляващите, подавляващо мнозинство, 90 и колко, и 5 депутата, или колко има, те казват, да бе, ние искаме промяна. Ето предлагаме тази промяна, която референдума гласува. Ето ги най-искат промяна. Лошите патриоти не искат по този начин да стане промяната, но това е друга тема. Това ми крия, това е един голям цирк в парламента, колко да се покаже, че така, те си преброили хората, знаят се колко са там. Всичко това е един сценарий. Смятате, подготвен, че не е искрено предложение? Да разбира се, че не е искрено. Плюс това, ако стане, видяхте какво стана с Цецка Цачева, много от ГЕРБ ще последва нейния пример. Така, че това не се правяха сметки, че, както им казаха някои, сега ви сте 32%, които ги имате при такъв мажоритарен вод, то като се преизчисти, ще имате 150 депутати, да не стане, че имат 50 накрая. Това са сметки без кръчмари. И аз така мисля. Действително трябва да сменим тази система. Тази система е унищожителна за България. Като нация и като народ. И действително трябва да президент има тези правомощия. Той може да направи, защото става въпрос за националната сигурност на страната. Какво да направи? Да направи една открита кръгла маса, публична. А кръгла маса, да. Публична, открита, като да бъде първо на два етапа. Първо с партийно представените в парламента партии и след това не представените и гражданските организации, защото оттам ще излезнат предложенията за промяната. А може би на третия етап да ги събере и това ще и десет, да. Това ще е последващ етап. За да се видят, да се изчистят позициите кой, какво иска
какви предложения, за да стигнат тези предложения. Тоест, до... Вие предлагате дебати под егидата на президента, не под егидата на Народното събрание, няма за да как... няма съмнение, че няма Народното събрание... Народното събрание не може. Там, не, то там може, си... но ще има съмнение, че един се влияе от това, друг се влияе от това. Само единствено президента е способен да направи това нещо. Това съм... Приемито, не, вече... не е лошо като идея, стига да, да иска да го направи. Ами едно обръщение. Пак казвам, той не може да вкара законопроект и не може да не каже, приемете тази система. Но може наистина да инициира, да предложи такава дискусия, без да може да задължи участниците. Аз предполагам, че ще се явят всички обаче. Много хора ще се явят. И много организации и ще има страхотни идеи. Добре, ще видим какво ще стане от тази. Лично аз бих отишъл и бих участвал и бих дал предложение. Има един господин Грозданов, един пример, който много обича да даде в интернет, включително и наши приятели. Как в една северна република, северен остров, са се направили конституцията по интернет. И как това се крие от обществото, и как да. Исландия. И как да, обществото не го знае, и така нататък. Грубата шаячна правда обаче е следната. Исландия, която е с големина горе-долу на като население, горе-долу колкото Бургаска община, 280-90 хиляди души, наистина поде такава гражданска инициатива, наистина имаше много предложения, наистина сериозно се работи по въпроса, продължение на близо 3 години. Знаете ли как приключи? Ние знаем обаче, че тази система не е приложима за нас. Приключи с това, че в крайна сметка, като видяха всичко сътворено, казаха, не, няма да го приемем. И това отиде подготвения текст с всичките обсъждания, с всичките предложения, отиде, щях да кажа в коша, не в коша, отиде в архива, защото там имаше и ценни неща. И седнаха да работят вече с експерти. Гражданите казаха, не, нека останат само експертите. С експерти да готвят измененията в исландската конституция. Ето това се случи. Говорихме се преди малко за образователен ценз. Там са все образовани хора. Да, в Исландия. Това иска да ви кажа, в Исландия. Те са консолидирано общество. Да, да. Те имат много малък елит, но имат много малко изоставащи. И практически при тех, както е случай на подбора на случайен избор, когато събраха гражданите на случайен избор, това е приложимо за тях. Докато за при нас това не е приложимо. Ние сме общество, което е силно поляризирано. Много силно за поляризирано. И социално, и образователно. Не е за съжаление. Това е един голям плюс. Там е още стадния принцип, при нас е индивидуализма, което е некъде 2-3 столетия сме напред. Вие просто не го разбирате това, но ние сме 2-3 столетия напред. Те ще дойдат на нашето положение. Ние имаме около 15% елит, който е много напред. Имаме около 40% изоставащи. И аз си представете, че тия 40% изоставащи отидат пред тях. Те просто ще сринат държавата. Както виждате, при нас държавата не е срината. И няма как да бъде срината. Защото този 15% елит, който дърпа, той дърпа 40% неграмотни. Изостанали. Сега друг е въпросът, че ние при тази поляризация може да направим, че тази долна граница на изостаналите да бъде силно повишена. Да бъде... Това, между другото, беше при 27 години. Имаше едно много силно, има в Конституцията, това е един състав, който сърцето ми се къса, премахване на задължително средно образование. Знаете случая с Сакскобургготски и така. Това е едно престъпление спрямо българския народ да премахнеш този състав от Конституцията. И тогава се получава вече съвсем различно. Образованието в България, доколкото си спомняме, задължително по Конституция. Беше задължително. Беше. 16-годишна възраст. Да. Беше задължително. Средно образование беше задължително. Но както и да е, премахнаха средното образование. Но няма значение. Въпросът е, че при тази ситуация ние трябва да си дадем реална представа какво е нашето общество и да стъпаме върху тези основи, а не да гледаме на Запад, защото аз ви казвам, на Запад те може да са материално подсигурени много по-добре от нас, но в държавническа линия, изключвам последните 27 години, те са 2-3 столетия зад нас. 2-3 столетия. Това е доста интересна теза, с която вероятно много хора няма да се съгласят. Да, аз обаче ви разбирам. Тези, които са материалисти. Тези, които разбират. Аз обаче разбирам на къде биете. От развитие на човека като индивид, неговата индивидуализация. Ние сме излезнали от стадния принцип.
Ние сме поели по индивидуалното. Въпросът е тези индивидуалисти да бъдат обединени, техните сили да не съпилеят и обществото да създаде такъв механизъм, че тези 15%, които са напред, те да поемат управлението на държавата. А в момента е точно обратно. Господин Грозданов, за индивидуализма говорим тук. Това, че имаме, както твърди другия ми гост, господин Данчо Стоянов, силно развит индивидуализъм в България по ред причини, обаче пречи ли освен това да имаме и тъй нареченото обществено съзнание? Защото аз винаги се задавам този въпрос. Какво се получава, ако обучаваш едни хора, че само един човек го обучава, че само той, неговите интереси, неговите щения, неговите прищевки са важни, че всички останали много няма значение. Значи той е, понеже е различен, а то всеки един от нас е различен. Понеже е различен, има някакви особени права и може да не се съобразява с обществените принципи, моралните принципи, с това, че живее в едно общество, с това, че човекът в крайна сметка, както кой го беше казал, Платон или Аристотел, човекът е зоон, политикон, обществено животно. Да. Така. Не, тук двете неща не трябва да се бъркат. Индивидуализма е съвсем отделна характеристика и когато човек достигне своето си развитие, той разбира, че той е част от това общество. И неговата зависимост за реализация обществото зависи от всички останали. Ако всички останали са добре, и ти ще си добре. Принципът е обратен. Така съм склонен да подкрепя напълно думите. Всички сме в един механизъм. Ние не може, човек е социално същество, той не може да живее сам. Неговата индивидуализъм обаче помага за да достигна по-бързо върховете, да посочиш на другите, не те да върват, а да върват по отъпкан път. Индивидуалистите са тараните. Те разбиват напред, те върват напред, правят пътеките, другите върват по-бързо по тези отъпкани пътеки. И като цяло обществото по-бързо върви. Колко хубаво звучи. Де наистина да ставаше толкова лесно в нашето объркано и за съжаление обезверено идеално... и за съжаление зомбирано и продължаващо да бъде зомбирано и в момента общество. Аз ви казах големия проблем, който е. Проблема е, че тези 15% са потиснати. Не им е дадено възможност те да се реализират. И да се вземат, търсете нали, те са по-умните. Търсете ги. Българина е степен в развитието. Защо нашия народ носи това свято име е много голяма тема. Българина го търси там, където той българина е творец. Имаше един стар вис на времето, с което предлагам да минем вече към темата, за която съм ви поканал. Висма, както в всеки вис, може би в този вис имаше известна истина. За България, някъде край на 70-те, началото на 80-те години, 70-те, на миналия век. И Турция. И се говорят българини и турчини. При нас, нали, българина му каза, абе, и кочета при вас, нали, тук на уши, нали, ограмотяват се това, ама при нас 98%, нали, отчетено, че имаме грамотни, вече 95% от тях даже завършили средно образование, пък при вас грамотните само 50%, завършили средно образование само 25%. Турчина гледа, казва, да, така е наистина, лошо е за Турция, ама при нас управляват тези 20%, пък при вас уния 2%. Това в момента е много актуално за сегашната ситуация в страната. Точно тя... Това е вид, се пак казвам, но във всеки вид си има доза истина. Има си и тя си абсолютно за сегашното състояние на България, абсолютно. Хайде да започвам с основната ни тема. Гражданите срещу монополите, рунд пореден. Ако искате да започнем все пак с това съдебно дело, което приключи и което Майя Манова се... Така, изрази, че решението на съда, за съжаление, не е в полза на гражданите. Господин Грозданов. Аз, между другото, само по предната, така кажа, две изречения. Ами аз ви давах 2-3 пъти възможност, ма вие си мълчите. Кажете, добре. Адвоката не мога да вземе. От адвоката не можем да вземем думата. Но, пример, аз мога много простичко да го кажа. Един футболен отбор, колкото по-силни индивидуалност има и са обединени в отбор, толкова е по-силен отбор. Ако не са обединени, обаче, какво става? Всеки играе за себе си. В момента те... И отбора губи. Отбора губи, да. Не може всеки за себе си. Когато се разбира. И живота е така.
Всичко е колективно. А по отношение на изборната система, също с едно изречение, ще кажа, тук трябва да се образят особеностите, както на населението, политическата му грамотност, която е, и така нататък и това, което е образователният ценз, което може да стане чрез активна регистрация, примерно. Така трябва да се съобразят и възможността за честни избори. Да. Защото това е много важно, ако се манипулират изборите. Аз вече знам кой ще определи депутатите в някои общини, примерно от моя регион Бургаски. Защото те ще попаднат, примерно, на Северска община, горе-долу един избирателен район ще обхване, като знам колко е населението. Примерно знам там. Ами, кой ще определи там, където се попадат такива места, като Столип, много да кажем. Ами, как ще станат нещата с някои райони, в които ще разгорим етнически такива сблъсъци? Въобще, тези неща трябва да се обмислят. Да. Защото ще се играе една етническа карта, много силно, много по-силно, отколкото сега, и ще стане страшно. Купуване и така нататък. Да. Добре, но по темата. Нека по темата, че... Аз е да почна или... Имаме 2 часа, но от тях неусетно минаха 37 минути. Аз, примерно, аз съм се подготвил по няколко неща. Тълкователно разрешение, което излезе по дело номер 2, тълкователно дело 2 от 2016 на омбудсмана Майя Манолова. Сега първо кажете какво поиска Майя Манолова, защото тя това, което поиска, до голяма степен го искахте и вие. Това, което тя внесе, беше след срещи, разговори с неправителствени организации, с активисти като вас и така нататък. Нали? Отдаваме заслуженото специално за това. Но искам да се знае, че не е хронало, просто е гледала в тавана, е резултат на активна дейност на хора като вас това, за да стигне до... Така, слушам. Скоро излезе тълкователното решение на 20 април. На 20 април, нали? 25 май. На 25 май. На 20 април беше заседанието. На 25 май излезе, да, ето го тук решението, на 25 май. 45 съди се подписаха, върховни съди, само Светлана Калинова е дала особено мнение, което горе-долу е добро. Нали, всичко друго може да бъде хвърлено в коша. Какво пита Майя Манолова? Сега, да, започваме. Вие знаете, и аз знам, ама зрителите повечето не знаят. Майя Манолова беше поставила въпроса дали има противоречие между член 153 от Закона за енергетиката, или не е втора, и член 62 от Закона за защита на потребителите, който е за непоръчени стоки. Което касае топлинната, централното топлоснабдяване, изрично е посочено в него, в този член 62 от Закона за защита на потребителите. Той е транспониран този член от Европейска директива, която по част от Европейския регламент, той е задължителен за целия Европейски съюз. Тоест има ли противоречие между този текст в Закона за защита на потребителите, който казва, че не поискана услуга, включително и за топлинна енергия, от потребител. От потребител обаче. Да, от потребителя. Не поискано от потребителя услуги. Това е важно, да. Не се заплаща. Това пише в Закона за защита на потребителите. В Закона за енергетиката обаче има и други текстове, той член, които дават възможност да се тълкува, че искаш, не искаш, ти трябва да плащаш. Да. И Майя Манолова попита върховните съдии, върховния административен, нали административен съд? Не. Касационния ли? Гражданско отделение само на ВКС. Само гражданско отделение на ВКС се произнесе по въпроса. Така. Което за мен е абсолютно неправилно. Което пък води до нищожност на самото решение. Защо е неправилно? Неправилно е, тъй като Топлофикация е търговско дружество. Съгласно търговския закон, всеко една сделка, в която едната страна е търговец, е търговска сделка. Защо в това решение е изключено търговското отделение на ВКС? Не мога да ви отговоря. Това е основание за нищо. Значи това решение е постановено от некомпетентен състав. Трябвало е двете колеги. И гражданското отделение, двете отделения, и гражданското отделение, и търговското отделение да участва в вземането на решение. Не само в гражданското отделение. Второто нещо, което тук трябва да си го кажем в прав текст, въпросът, който е формулиран от омбудсмана, тя е бормена, между другото, само че с екипа не е много добър, да не кажа и лош. Въпросът не е правилно формулиран. Трябва да си го кажем в прав текст. Не е правилно формулиран въпросът. Ако беше формулиран малко по-иначе, предполагам, че ВКС нямаше да имаше възможност да шикалкават.
което те реално така направиха. Те на нещо очевидно казаха, че няма противоречие, а всъщност противоречието е много жестоко. Всъщност, какво точно казаха? Казаха, че няма противоречие между двата закона. Така, искам само да кажа, че... Ма чакайте, един е казва, че аз ако не искам да потребявам тази услуга, не мога да ме накарат на сила да плащам. Другия казва обратното. Нещо като Соломоново решение. Нещо като Соломоново решение направиха, именно на това основание, че въпросът не беше точно формулиран. Но аз искам да кажа, че Федерацията на потребителите и Висшият адвокатски съвет много добре в отговорите са формулирали въпрос. И това, което не го направи от Босмана, предполагам, че не е умишлено при нея. Не е умишлено. Заради слаба... Тя много дълго време се откъснала от юридическата дейност, а екипа е много слаба. На това е основанието. Но тези две страни, които са конституирани по делото, Федерацията на потребителите и Висшия адвокатски съвет, те много ясно изразиха, че не става въпрос за член 62 от Закона за защита на потребителите, а става въпрос за европейско право, защото зад 62 стои право на Европейски съюз, член 27 от директива 2011-83. И тук проблемът е, че тази директива не е напълно транспонирана в националното ни право. Те казват, да, има я в Закона за защита на потребителите. Да, има я. Но когато се транспонира директива, тя не се транспонира само в един закон, а тя се транспонира в цялото национално право, включително и Закона за енергетиката. И тук вече имаме противоречие между два закона, забележете. И двата закона са специални. Ако ви кажем някой, че Закона за защита на потребителите не е специален закон, питайте го къде си е взел дипломата. Как може закон, който преследва специална цел, защита по-слабата страна в правоотношението, доставчик-потребител, защото потребител е по-слабата страна в правоотношението, закон, който преследва специална цел да не бъде специален. Естествено, че е специален закон. Още повече, че отношенията там са по-тесен кръг, отколкото в Закона за енергетиката. Там в Закона за потребителите имаме само отношения между потребител и доставчик. Така. Докато в Закона за енергетиката, освен тези отношения потребител-доставчик, имаме между производител и доставчик, имаме и много други отношения, нали? По-широк кръг отношения. Така че хем отношенията са в по-тесен кръг. Говорим за... Той е Закон за защита на потребителите би трябвало да се приема така, като специален закон, но и Закон за енергетиката също е специален закон. Така, когато имаме противоречие между два специални закона, по хоризонтала, в самия Закон за защита на потребителите е посочено, че друг закон не може да му противоречи. Това е първото нещо. На национално ниво. Но има и нещо друго. Преди да се разгледат на национално ниво, те трябва да се разгледат по вертикала. Право на Европейския съюз и национално право. Тъй като има решение на Европейския. Ние сме членки на Европейския от 2007 година, но тези решения на Европейския съюз са предхождащи и те са в сила за нас от членството ни. Ама ние имаме промяна в Конституцията, само да напомня, когато влязахме в Европейския съюз, с което признаваме тези актове за пряко действащи в българското законодателство. Точно така. Тоест, ние признаваме, ние сами сме го решили това нещо, че тези директиви ние ще ги приемем и ще ги прилагаме. И сме се го записали в Конституцията. Не само директиви. Да, съответното законодателство, да. Тук се разглеждат, да. Има различни становища, някои го разглеждат като два, някои го разглеждат като три стълба на европейското право. Аз няма да се спирам да влизам в такива подробности и да влизам в този спор. Извинете, аз може би не управлявам, понеже не съм юрист, не използвам най-точните термини, но принципа, който е пред Конституцията, е този. Основните принципи на европейското право, което са приети, ние... Точно в Конституцията сме записали, че ги признаваме за върховни спрямо нашите закони. Точка край. Само, че има една подробност. Член 15 е малко подвеждащ от Закона за нормативните актове. Там е написано само за регламент. А всъщност не е така. Тъй като имаме, нали, аз ви казах, ако приемеме по-простата формула, два стълба, имаме първично право. Това е закон за законите, с които сме присъединени, както хартата за основни права на гражданите на Европейския съюз. Там в член 38 изрично е записано, че защита на потребителите се ползват с най-висока степен на защита. Тоест имаме първично право на Европейския съюз. Искам да кажа, че член 15, защо казвам, че не е малко подвеждащ? Не само регламент.
Директивите са императивен характер. Това са във връзка член 2, 3 и 4 от договора е казано, защото ние имаме, което сме делегирали права на Европейския съюз, имаме изподелена, абсолютно, нали, имаме изподелена компетентност. Това значи, споделена компетентност, това, което е прието от Европейския съюз, ние сме длъжни да го приложим. А там, където е останало, в духа на правото на това, което е прието, ние сме длъжни да си сами да си направим нашето законодателство, но в този дух, който те вече са дали, така да се каже, общото развитие. Затова вие говорите сега те, а на практика сме вече и ние, защото да, и нашите, осем... добри, лоши, но все пак и нашите политици, депутати и така нататък участват евродепутати значи, в изработването на тази правна рамка. Освен регламента, директивите са с императивен характер, както и решенията, които са задължителни с императивен характер. Всички, които са с императивен характер. А там с споделена компетентност във връзка, там влизат енергетика, там влиза правосъдие, те задължително влизат. Защита на потребителите също. Те са с споделена компетентност. И след като този въпрос е регламентиран вече от Европейския съюз, ние нямаме право да го регламентираме по друг начин. Ние просто сме длъжни да го прилагаме. Е добре, да. Но нашия съд, Върховния касационен, гражданското отделение... Не само това. Рече, че тук няма противоречие и всъщност правоотношенията не са между отделният... То не се води абонат, аз вече чуя какъв термин да използвам. Между отделния потребител, а не е било с етажната собственост. И сега от тук нататък искам да задам следния въпрос. Топлофикация от етажната собственост ли се събира парите? Тя има ли договор с етажната собственост на всеки един от там блоковете, входовете и така нататък? Защото след като отношенията са... Нали така да каза съда? Така каза да. След като отношенията са между доставчика там и етажната собственост, би трябвало въпросът на доставчик, който е продавач, нали, на стоката, на услугата и така нататък, да има договор с лицето, което ще купува. И ако този купувач, според нашите върховни съдии, високо уважаеми, е етажната собственост, топлофикация от етажната собственост, пак питам ли събира парите? Не. Не, нали? Не, с етажната собственост ли има договор? Защото аз, доколкото знам, в повечето случаи няма договор и с етажната собственост. Въобще няма никой договор с никой. Сега ще ви обясня другата част. Но искам преди това, защото има по-важно нещо, което ви казах. Това е едното основание за нищожност. Второто основание, на което се спрях и на което наблегнах, че Висши адвокатски съвет и Федерацията са показали в техните становища, български съд не е компетентен да тълкува правото на Европейския съюз. Тълкувайки член 62 от Закона за защита на потребителите, ние де-факто тълкуваме член 27 от директива 2011-83. Той е некомпетентен. Няма право да тълкува. Той е длъжен да прилага, съгласно дело 106 Симентал, това е едно пилотно решение, от преди нашето членство в Европейския съюз. 77. Всички държави членки са задължени да прилагат правото на Европейския съюз, включително решенията на Европейския съд Люксембург. Те са задължителни за нашите съдилища. Така че не трябваше да има образувано тълкователно дело, трябваше с едно определение да бъде отказано и да бъде казано да се приложи правото на Европейския съюз. Защото казах ви, основната причина е нетранспониране на директивата в Закона за енергетиката. А това, което вие казахте, това, което е неправилно решението на ВКС, гражданско отделение, искам да подчертая, то е постановено от абсолютно некомпетентни технически и юридически хора. Говоря за некомпетентност. А това са върховните ни съди. Това са върховните съди. Точно така. Това са върховните съди, които по конституция... Технически може би не са компетентни, ма чак пак юридически. Сега ще ви го докажа. Съгласно Конституцията 124, те са длъжни да упражняват надзор. За техническата част ще стане на въпрос, подготвя се. Ще ви кажа, що мислите за юридическата, ще ви кажа, че са некомпетентни юридически. Между другото, в този списък прибавете и Конституционния съд по техното дело номер 5 от 10-та година. Те допуснаха същата грешка. Сега, вие всички скарахте некомпетентни дете. Сега, не всички. Не всички. Има хора, които го знаят, но има сложени върху тях някакви чадъри и не могат да си реализират. Отменят. Ще ви кажа само. Един от любимите въпроси на професор Петко Попов,
покойния професор, който издал така учебника на професор Кожухаров и по него учат университетите, ни зелени тухлички, по облигационно право. Един от любимите му въпроси за тройка по облигационно право беше задължение за поддръжка на съсобствена вещ и право на ползване на съсобствена вещ. Сградната инсталация е една точно такава съсобствена вещ. След като те не можаха да разграничат задължение за поддръжка на съсобствена вещ, член 41 от Закона за собствеността и общото събрание на собствениците на етажна собственост, защото етажна собственост е, може да е обект, не субект на правоотношение, проистича от това нещо да поддържат. Те са задължени съгласно своите части да поддържат веща, за може да функционира съгласно предназначението и, но потреблението на тази вещ е право на всеки съсобственик. Право да ползва веща според предназначението й. Сградната инсталация, какво е предназначението? Да пренесе топлоносителя, водата, до отоплителните тела. Ако вие сте съсобственик на една вещ, искате сам да я ползвате, какво ви пречи? Другите собственици не могат да искат нищо от вас. Всеки може. Значи тази вещ може да се ползва от един, двама, трима, може от всички. Нали така? То така, ма. Нали знаете другото? Значи принципа тук е който ползва. И второ нещо. Всякъде ще погледнете в закона, включително и в наредбата, включително и в съдебните решения, доставена топлинна енергия. Ама тято, какво е енергията е тук? И между нас има, аз, например, с моите 100 кг, сам си 150 вата енергия си излъчвам. Всичко излъчва енергия. Енергията е характеристика на топлоносителя. В случая, вие си, като си пуснете терморегулиращия вентил, вие си поръчате топла вода. До вашето отоплително тяло идва топла вода, която отдава температурата. Топлината е характеристика на този топлоносител. Е, и добре, така е. Какво следва от това? Принципа на работа на тази система, за която говорим, защото в София само 30 са еднотръбните системи, всичко е двутръбна система. Принципа на работа на двутръбна система е, че тази система работи през отворен радиатор. Ако всички радиатори са затворени, тази система няма да работи. Тоест, в сградната инсталация няма обща вода. Тази вода, която, защото тя ще изтине, тя на никой не. Тя е обща. Тя е точно на определено лице или на определени лица. Тези, които са си отворили момент, господа, радиаторите и минава да водата през тях. Добре, хубаво. Това до тук да кажем е ясно. Нали знаете контраргумент? Да. Вие не просто сте си спрели радиаторите. Вие даже сте ги откачили. Махнали сте отклоненията. Минават само, а даже някъде и не минават тръбите. Или ако минават, са изолирани. Но въпреки това, вие сте в общата сграда. Там сградата се нагрява. Като се нагрее сградата, тя излъчва топлина. Като излъчва топлина, тази сграда, тя затопля и вашето жилище. И вие се топлите безплатно, значи. Ето това е логиката, която се обяснява. Аз се чудя защо не събират пари от хората, които минават покрай сградата, защото и те се топлят. Но аз мислех да питам точно такъв въпрос, да дадох нали, на майтап, разбира се, защото ми... Той е сериозен въпрос. Дойде ми повече. Кой ще плати топлинната енергия на топофикация на един радиатор, който е откачен и оставен до кофата за смет? Този, който го оставил, този, който с каруцата и го товари, или най-близко преминаващия платежоспособен? Нали? Стигнахме до това. Не, близко преминаващия платежоспособен. Според логиката на топофикация е това. Да, точно така. Значи, първо нещо, което няма отопляема сграда, по този начин, по който има отопляемо помещение, обособена част. Всеко едно помещение се изчислява. Нали излъчва топлина, Ето, аз ще ви покажа между другото, един работен проект. Нещо повече, самите целите сгради също излъчват топлина. И там в някои райони, кажем Манастирски ливади, където и направиха сградите близки една до друга, там температурата е по-висока, отколкото да кажем горе в гората, защото там сградите излъчват топлина.
Там няма топофикация. Нали ви казвам? Добре, някъде друга, където има, аз не знам. Нали, признавам си. Но там е по-топло. И по тази логика, живеещите в сграда, в която няма въобще топоснабдяване, трябва също да плащат. Днес имахме такъв случай, който го сърчим. Ето ви една принципна схема. Вие ще покажете зрителите как ще е. Ще покажем и на зрителите. Това е принципна схема на с 25, нали, толкова сме хванали на чертеж. Както виждате с червеното... Хайде да видят сега и зрителите. Много ви моля, обърнете го към... Просто го обърнете към зрителите. Колегата ще... Тази по-добре се вижда. По-добре ли се вижда? Или дайте вие говорете, ако искате. Значи, камерата, ето една схема на сградна инсталация. Така. 25 отоплителни тела, инсталирана мощност, включени 5 радиатора. На един штранг. Така, надявам се, че се вижда. Как се ползват другите, които не са от другите, и как по формулата се получава, че работи цялата сградна инсталация? Ето вижда се откъде влизат тук стрелките. След като се вижда, че работи една пета от нея. Така, една пета е включена, да. Ами тези, които са живеят в другата част на входа? Е, какво? Значи първи, втори, трети штранг, това са отделни апартаменти. Четвърти и пети са, да кажем, един едностаен апартамент. Другите как ползват топлината? Много ми е интересно. Не знам какъв е отговор на този въпрос. Ами никак. Ето това се включва. Ама не, вижте сега. Тези отоплени тук апартаменти, топлината някак се отива. Това е само в една стая. Най-често срещания случай, хората, където живеят пенсионери, са си остали по един радиатор в кухнята. На тройка. И, значи, и този трябва обаче да плаща, защото са топлоснабдението тези. А съседните два апартамента защо ще плащат, като при тях няма нищо? И как няма? Тя топлината... Ето аз съм посочил. Тя по квантов път прониква, там загрява сигурно... Ще стигне другия път. Пече яйца. Ето друг случай, където хайде да покажем другия работят под диагонал. За да е ясно вече. Така. Да. Пет радиатора, работещи по диагонал. Вижда се, че работи... Вход изток, синьото и червеното, и се вижда на къде отиват, съответно, тръбите. Колега ще го задържа така. Съжалявам, ако бяхте по-рано да ги дали тези неща, ще да ги сканирам, за да ги виждате ясно зрителите. Аз се чудех дали ние сме ги подготвили за самото дело. Ще се опитаме все пак. Мисля, че се вижда, зрителите горе-долу се ориентират. Да. И сега виждаме, да, включени по диагонал. А някъде са, може би, разпръснато включени. Да, възможно. Може да бъдат и най-различно включени. А ето тук, например... Където пак има само няколко, които се отопляват и всички останали обаче би трябвало да плащат полагата на топофикация. И се вижда, че работи само една втора от сградната инсталация. Една втора от сградната инсталация, Това е случая, който всичките са затворени. Никой не работи. Така, добре. Само, че тук съм написал някои подробности, едва ли ще ги видят зрителите, но аз ще ги кажа. Вие ги обяснете, колега задържа, за оператора говоря. И в трите случая изчисленията по формулата за сградната инсталация е една и също. Отворете малко, за да видим цялата схема. Така. Стоп. И в трите случая обаче... Тук се вижда, че вече нито едно от жилищата не работи. Топлоснабдява, да го кажем. И въпреки, че не работи сградната инсталация, изчисленията по формулата 6.1.1, която ще събараме на 20, където Q е равно на 0.15 по проектна мощност, по ден градусите, по 24, отдолу между температурите. И в тия всички трите случая тя ще бъде една и съща. А всъщност ние доказваме, че работи различни части. Чакайте сега, какво се опитате да ми кажете? Че формулата не е... Ако се приложи тази формула, въпреки че въобще няма, цялата сграда не получава топлинна енергия, те би трябвало пак да плащат, така ли? Точно така. По формулата е така. Това значи, сега, че тази формула не е... Сега, доколкото знам, когато е изключена цялата сграда, топофикация не иска пари. Но това доказва това, което вие казвате, защото формулата би трябвало да се прилага еднакво, нали? Да. Това доказва, че самата формула е фалшива. Тя не е емпирична. Тя е 100% измислена. Емпирична значи зависимост. Няма никаква зависимост между топлината, която се отдаде от сградната инсталация и инсталираната мощност. Както виждате, дали каква част ще работи, зависи от мощността на радиаторите, работещите радиатори и тяхното разположение в сградата, а не от инсталираната мощност.
Но инсталираната мощност участва в тая формула? Участва в главата на някой, който я написал и който и представя си няма от топлотехника. В числителя, като множител. Ето сега от какво зависи. Значи, първото нещо, за да докажеш нещо, ние първо доказваме, че няма никаква зависимост, тази формула не е емпирична. Това, което ще направим в вторник, очаквам и хората да ни подкрепят, защото това са над 3 милиона българи пряко засегнати. Второто нещо, което ще докажем, ето тук съм написал една формулка, не знам дали ще я видите. Това е закона на Нютон. Всъщност той с две именования, Рихман, Нютон, Рихман. Нютон е предположил, а Рихман го е доказал. От какво зависи количеството топлина, на което отдава едно тяло? Зависи от един коефициент алфа по делта Т по F. Това се учи в 8-ми клас по физика. В 8-ми клас се учи. Господин Грозданов, май се е подготвил. Учебник за 8-ми клас. Да. Където алфа е двукомпонентна коефициент. Има го и в 5-ти клас. Алфа, има го, да, в учебниците, ще им го покажем на съдиите. Алфа е двукомпонентен коефициент, лъчисто и конвенционално. Могат да се определят и математически, има израз, могат да се определят и действително по емпирични формули. Може да ги дадем на хората. Крайният тако. Температурната разлика, забележете. Те не са си оборудвали абонатната станция, за да мерят температурна разлика. Става въпрос за температура на вой, на вътрешната отоплителна инсталация, а не температура на първичния кръг, който идва от топофикационна. Чакайте сега малко. Да го опростим. Идва някакъв носител на топлина. Вода. Да. Влиза в абонатната станция. Да. С температура, да кажем, 80 градуса. Примерно. По принцип около 70. Добре, 70. О. Да, вътре има топлообменник. Така. И отдава се топлината и така, се връща обратно. И се връща. Така. Когато се връща, някой засича ли с каква температура да се връща? Тя се мери температурата, с която влиза в абонатната, така, и излиза. Но нас тази температура не ни интересува. Защото в вътрешната отоплителна станция, след инсталация, след топлообменника, тече друга температура. Тя е винаги по-малка от входящата и винаги е по-голяма от изходящата на топлообменник. Така. По принцип, по закон, там трябва да бъде монтиран. Там трябва да бъде монтиран. Къде е това там? След топлообменник. Топломера трябва. А-а. Там трябва да бъде монтиран топломера. А иначе, нали, на всеки радиатор си има отделен топломер. Това не е топломер. Това е индивидуален разпределител на разход на отопление и за него ще стигнем. И те не мерят правилно. И там има нарушение на български държавен стандарт. Но аз ви казвам, ето аз например мога да ви кажа, понеже не се мери, но пък има зависимост. Аз сега ще ви покажа. Ето зависимостта. Само малко това от... Това, между другото, се учи в технически университет. Помагало му както е. Може да погледнете вижте, каква е температурата. Имам механотехника, обаче след това продължих с филология и журналистика, да. Така че до там не съм. Обяснете с думи, значи, просто и за зрителите. Ето, например, ако влиза с температура 72,5 градуса входяща, ще излезне с 45 градуса, ще излезне изходяща, така? Но температурата на вътрешната отоплителна инсталация ще бъде 54 градуса. Така. Това е делта Т. Това е температурата, която е първото Т1. А Т2 ще бъде... Това какво значение има всъщност? Всъщност, че това нещо още не се взема предвид при изчисление на формулите. А хората са написали ли формули за улеснение? Те са написали някакви формули. Идват на тях, а релевантните, релевантните параметри, като температурата на топлоносителя, още не се взема предвид. Вида на материала, дали ви е от желязо или ви е от по-новите тръби с полиетиленови, такива, всъщност не се взема предвид. Не се взема предвид площа на сградната инсталация. Тръбите. Каква част от нея работи? Там се презумира. Презумира се, че работи цялата, непрекъснато цялото време, че по тръбата тече 90 градус, а тя на входа е 70, няма как да стане 90. Тя на входа е 70, вътре самата инсталация естествено е по-ниска. Да, добре, обаче, 60, да кажем, когато се проектира едно отоплително тяло от завода-производител, той го проектира при параметри 90-70-20. 90 вход, 70 изход и 20 околно температура. И те по тази мощност, като съберат мощностите на отоплителните тела, получаваш дим, тъй наречената действително инсталирана мощност.
Но тя е при 90 градуса, а имаме на вход 70. Въобще не се взема предвид топлоносители. Тоест, вие това, което се опитвате да кажете сега, дано да успеете да го докажете в съда, е, че формулите, с които се служат, са погрешно съставени. 100%. Което означава, че не се изчисляват по правилния начин, по справедливия начин. Първо, три нещата ще докажем. Първо, че формулата не е емпирична, няма зависимост. Второ, че не са постигнати, че не се базират на постиженията на науката. Да заваря на първото. Извинявам се, че ви прекъсвам. Пак питам. Правилно ли разбрах, че ако се приложи тази формула, да, дори сграда, която е напълно изключена всички радиатори, т.е. тя няма, не получава топлинна енергия, пак трябва да платят хората. Да, и ще плащат. Ако се приложи. По формулата, по формулата ще плащат и ще разберат, чак на изравнителните сметки, ще разберат, че когато ги учитат, ще разберат, че тази сграда не е работила. Когато сега това ще връщат. Мъж, през цялото април време хората ще се плащат, които не плащат лихви, ще им се тече, и накрая ще разберат, че не се работи. Да, добре, второто продължете. Питам, за да е ясно. Точно така. Второто доказваме, че когато се прави една формула, каквато идея, тя трябва да почива, да се позовава на достиженията на науката. А тук този закон... този закон, който аз ви го казвам, това е закон, след него има други закони. И има интегрални... Закон на физиката, да кажем. Да. Това е закон от 1701 година. Не е ли малко смешно? 400 години ни върнаха назад. Адвокат Стоянов, господин Грозданов, законът може би е открит през 1701 година. Аз ви уверявам, че той е действал и преди това. Много преди това. Действал, както да, и закона за земното притегляне не е започнал да действа от момента, в който ябълката е ударила Нютон по главата, така и този закон се е действал и преди това. Но разбрах какво казвате. На хората е известно, доказан е този закон, известен е в науката от 1701 година, което прави 316 години вече. Формулата всъщност. Е, сега ли ще го откриваме? И другото нещо, тази не е пригодена за този вид система, двутръбна система, защото ви казах, тя работи през отворен радиатор. Не се отчита принципа на действие на самото отоплително, на самата инсталация. Тази формула може да е вярна за някоя еднотръбна система, там където циркулира непрекъснато. С този коефициент 0,15 отпред, той също може да е верен. Но за някоя сграда в София към някакъв определен момент, на която се пише наредба, не пише за определена сграда към определен момент. Нали разбирате? Може да е верен, да. Така може да е 0,15. Но тази цялата формула не е за двутръбна система. Така. След като не отчиташ принципа на действие на тази система, няма как да бъде приложим за нея. Добре. Да продължим обаче, защото господин Грозданов каза, че и още неща има да... Ами на ВКС-то, ако откажем няколко изречения, понеже да подкрепа Данчо, ако си почине за над 2 минути. За какво става въпрос? За некомпетентност. Ето, четеме от решението, директно. Потребител на услугата е цялата етажна собственост. Етажната собственост, тя има предвид, общо събрание, хората там има предвид. Сега, легитимното определение за потребител навсякъде по всички директиви в законите, където го има, то е физическо лице. Етажната собственост очевидно не е физическо лице. Тоест, тук е юристите, не знам какви юристи са, сменят легитимната дефиниция. А може би Българският върховен съд е открил неоткрито до сега физическо лице в България, което се нарича етажко. Не, етажна собственост. Така. Но на други места, на колко места е така, на други места обаче го употребят правилно като физическо лице. Те в самото си решение имат не само това, което ми го прочете. Да, его тук е по-назад. Второто нещо, което стана въпрос, те бъркат договора за продажба на топлоенергия с договора за присъединяване на сградата към това. Това са два съвсем отделни. Договори нямат нищо общо. Един въпрос. Да направим аналогия с, колкото и да са опасни аналогиите, с електроразпределение. Аз мога да имам договор за присъединяване, нали? Но отделно трябва да си имам договор за покупко-продажба. Те са съвсем различни неща.
Това, че съм присъединен, не означава, че съм харчил ток или пък да. Колко съм харчил. Продажбата има единична цена, има... Да, и там са описани условията. Да. Кога, колко плащам и така нататък. Нали, да. Така? Неустойки и така нататък. Значи, нали ставаше въпрос за юридическа некомпетентност. Аз само, действително, прочето го, но не вярвах на очите си, че мога да го напиша това нещо. Гледайте какво са написали. Потребител на услугата е цялата етажна собственост. Етажната собственост, това е сградата. Самите отделни, тя може да бъде обект на правоотношение, но не е субект. Субект на правоотношение може да е общото събрание на собствениците на етажна собственост. Но етажната собственост е сградата. Сградата не може да бъде субект на правоотношение. Значи те тук са объркали още субект и обект на правоотношение, което се учи в теория на общото право в първи курс. Има три грешки в това изречение. Представяте ли се за какво става на въпрос? Извинявам се, не ставаше ли въпрос за... Българското право познава... Цяла колегия на Върховен съд. Тук не става въпрос за услуга за продажба на сток. В това изречение има три грешки. Съществени. Като го четох, първо се чудих, ако е студент, го описал в първи курс, нали, иди, доди, ще му го обясниш. Ама върховен съдя да го напише и да се подпише. Те са подписали, отзад са подписали. Значи всъщност тук... Да не правиш разлика между задължения за поддръжка и право на ползване. Не правиш разлика между субект и обект на правоотношение. Ами това се учи първи курс. Студентите по право учат. Всъщност ВКС-то е избегнал да отговори на въпроса, който е. Нали, защото при положение, дори че Майя Манова споменават все пак член 62, при положение, че ние сме го уточнили, той трябва все пак да разгледа продажба на физическо лице, търговец физическо лице. Това трябва да разгледа. А той продажба на етажната собственост, както се изразил, нали? И всъщност това тук ние сме ги искали в едноседмичен срок да си допълнат решението. Нали, на основание на ГПК-то, да кажат, добре, като плаща етажната собственост, от коя каса плаща, от коя каса на етажната собственост трябва да се плати, да си го допълнат решението. И други някои работи, това сме го подали в едноседмичен срок, така че не могат поне по този начин да преклодират и да го тълкуват решението. Значи, то е толкова, сега ако седнем да го разглеждаме, то няма почти нищо верно в него. Но в съда това пък може да се използва. И след като продават на етажна собственост, що съдат физическите лица? Да си търсят. Правителството е тази собственост. Както ние, аз като правител си тази собственост, имам напрекъсно да говоря. Сега днес взехме парите последните от гледето там. Идва, президента живя в нашата сграда и парите от найема, което на едно помещение бехме дали. Днес си ги взех като домоуправител на тази собственост. Взех си ги. Договор е с тази собственост. Нали, от НСО-то. Си взех днес 124 лева. Това не са за мене, за каста на тази собственост. Да. Значи, и президента е живял при вас. Го съм казал. Да, живя на тази, да. Точно на горния етаж. Много ми е интересно какво лице е. Аз не мога да кажа етажната собственост, защото не съм паднал толкова ниско, колко тях. Какво лице е всъщност и кое от двете събрания на собствениците на етажна собственост има едно събрание, а живущите в етажната собственост има второ събрание. Така е, да. Така. По закон за управление. Точно така е, да. Поради една много простичка така, причина. Аз, например, където там, живея, не съм собственик. Но си наемател. Да, съм наемател. В другото събрание участвам. Първото не. Точно така. Въпросът ми е какво лице са, защото българското право познава само два вида лица. Физическо и юридическо. Какво лице са? Да кажем, общото събрание на собствениците на етажна собственост проистича от член 41 от закона за собствеността. Те са длъжни да вземат решение. Вие сте много странни хора. Хората 32 пола откриха. А вие сега мислите, че българския съд няма да открива освен физическо и юридическо някакво трето лице. Имагинерно такова. Не, особено. Ще открие! Те са особен вид правен субект според мен, който е регламентиран с закона за управление на тази собственост. Нали, те тук го казват в техното решение. Добре. Но той Данчо спомена и нещо друго. Той спомена в момента за да замажат положението. ВКС-то инициират чрез Кресимир Влахов, който им е заместник-председател, инициират ново тълкователно дело, кой трябва да плати всъщност наемателя или собственик трябва да плати. Ето го, тук е предложение за
за ново тълкователно дело. А всъщност това е уловка, според мене, и то не е само според мене, тъй като всъщност който има договор, той плаща. Мога си наемател, както казва Данчо, може аз да съм спонсор на някой да плата аз, нали, и така нататък, в някоя друга сграда. Мога да плата като нищо. Мога да, ето сградата, някоя сграда се, милионер съм, що да не плата на някоя сграда цялото всичко. Иначе продължават ли куриозите в съдебната практика на различните инстанции? Един ден, ако седна да напиша книга с куриозите и я издам, тези, които ще дойдат сигурно 10-20 години след нас, просто ще се държат за главите и ще бъде страхотен хит. Няма да повярват, че това нещо. А това нещо в момента мори 3 милиона българи. Такива куриози. Аз споменал от вчера 3 куриоза. Само с вчера. Нали, да не кажем, че Гражданският процесуален кодекс, този кодекс има много дупки, слапе и няма за наказание, така административно наказателна част. Той няма наказание, ако съдята нещо скафи. Първото нещо, вчера съдът издава изпълнителен лист върху заповед за изпълнение, на която е пуснато възражение. Значи заповедта за изпълнение е пуснато възражение и трябва да тръгне исковото производство. Съдът не е тръгнал исковото производство, направо издава изпълнителен лист. Това е брутално нарушение на ГПК-то и въобще. Второ нарушение, иска си човека протокол от заседанието. Той го направи още веднага след заседанието го внесе. Значи не е прекодиран. Съдята му отказва. Има разпоред, с която му отказва да му даде протокола. Просто уникално. Чакайте, не е дължен по закон? Дължен е, разбира се. Има разпореждането. Отгоре така резолира в молбата, снимано е. Човека се казва... Па нема да ти дам. Румен. Аз сега да верим. Той се казва Румен Симеонов. Той ми е колега, математик. Един учени сме в една гимназия, но той е една година по-малък. Добре, и аз питам, ако съдията Хикс, нека да не обвиняваме всички съдия, съдията Хикс прави такива неща. Този човек, ако прави такива неща, а пак той представлява, може би, най-важният стълб на държавната власт, съдебният стълб. Защото те са трите стълба на държавата. Точно така. Така. Съдебната власт, според мен, е даже, може би, най-важният от тях. Основният стълб, точно. Така. Абсолютно сте прав. Той обаче се позволява така. Къде са гази законите? Той санкция не носи ли този? Няма санкция. Значи, да, когато взима решението един съдия, той се води, нали, от закона и от своите, нали, там съвест, преценка, което... Разбирам, окей. Ние не оспорваме, да кажем, самото решение, което може да бъде на горна инстанция оспорено и отменено дори и така. Тоест, той да е сбъркал, възможно. Да не е изтълкува правилно вътрешното си убеждение. Но когато в закона пише, ти си длъжен, това е длъжен си, е това лище с протокола, трябва да му го дадеш. Тока няма да ти го дам. Какво става? И третото нещо, което... Не, аз питам какво става. Ще има ли санкции, ще го понижат ли, ще го изгонят за няколко такива нарушения, ще го наритат ли? А ако видят какви вредни последствия нанесъл, ще го съдят ли него? При това състояние на съдебната система, аз трудно мога да наръча, че това е съд, нали? Това... Не, да не обобщаваме. Нека да не обобщаваме. Не, искам да взема отношение, понеже съм постоянно всеки ден имам по няколко дела срещу топофикация, вече ми физически ми е малко трудно. Когато си отвътре и водиш делото, нали, ти виждаш отношението на съдията към процес. Трябва да разграничим съдиите. Разбира се. Разликата е огромна. Има тъй наречените, аз ги казвам на жаргон и казвам пердета, които нито разбират от право, нито искат да разберат, нито искат да вникнат в проблема на спора на делото. Просто си е така. Има обаче и други съдии, които виждат същността на нещата. Искат да решат. Проучил съм така, доста дела съм ги разгледал, които дори са отказвали да издават заповеди за изпълнение на основания, които аз посочвам 7 основания за нищожност на заповедта. Те искове са върху нула, какво ще доказваш? Тя самата заповед е нищожна минимум на 5 основания. Некои са 7, некои са и 8, даже са достигнали. Има тези съдии, които са отказвали, които са правили. Обаче има обратно. Обжавано, отгоре разпореждано. Софийски градски и т.е. инстанционна вилка на тях. А предполагам, че освен инстанционна вилка, има и
друг натиск. Но има съдии, които се виждат, че те не искат да решават делата имагинерно. Не, бе, това е безспорно. Аз затова казах, не било да обобщаваме. Има съдии, които са намерили изход. Всички юристи са лоши, всички адвокати са лоши, всички съдии са лоши, всички политици са лоши. То просто, аз нека да не го казвам. Виждам го това в съдебна зала и към тези съдии имам уважение. Имам няколко съдии, няколко постановени последни решения, където нещо, което ние много отдавна твърдим, има едно решение 230 на ВКС от 10-та година още, където е казано, че с частен документ не може да се постанови решение върху частен документ. Тоест, частният документ, който няма материална доказателствена сила. Всъщност, материална доказателна сила има само официалните документи и частните, които са приети от вас, които са връчени, вие сте се подписали, че ги приемате и сте съгласен със съдържанието. Топофикация... Имате преди тези хвърчащи листа, които издават топофикация? Никой не ги приема. Няма договор, няма нищо. И много... А на базата на тях обаче могат да се усъдят, че чак вече... и апартамента да ви вземат. Точно така. Но в момента имаме няколко решения на състави, които отказват, казват, че не е доказан иска, тъй като по никакъв начин не са ангажирали доказателство с материално доказателствена сила. Аз приветствам тези съдии. Те намериха начин на базата на решение на ВКС да излезнат от това състояние, което им е наложено тази вилка, която казвам, нали, най-лекичко институционална, но тя не е само институционална. И постановяват решение в полза на гражданите. Защото действително те представят, ищеца на топофикация представят само едно извлечение от сметки. Те дори не представят и съобщения по фактури. Нищо не представят. Нямат нищо. Погледнете техните доказателства и ще видите. Ще включат се малко и зрителите. Но... Аз между другото имах предвид, не се разбра правилно. Значи имах предвид съдебната система и това, което каза Данчо, че има тая ръководство на съдебната система. Това, което е, то знае за проблема, но си трае... А ВКС е взел позицията на Щраус. Нали? Може, между другото, аз съм направил... дали го носа в себе си, но носа го сигурно чант. Поисках от закона за достъп до обществената, по закона за достъп поисках информация от Софийски районен, Софийски градски, апелативен и ВКС, броя на делата, колко от тях са от топофикация, колко са срещу топофикация, страхотна информация. За миналата година топофикация имат 11667 дела, от които 1920 са, това са заповеди, които са издадени, от тях 1920 са обжалвани, т.е. над по 400 иска, по 422. Всички заповеди са нищожни. Те после каквото установяват. За последните години те имат над 40. За последните 3 години имат над 40 000 дела. Имат 40 000 издадени изпълнителни листа, образувани 40 000 изпълнителни производства върху нищожна заповед. И в момента, върху тези заповеди, тези изпълнителни, частни съдебни изпълнителни безнеят над хората. Безнеят. Събирате ми по принудителен начин парите, описват имущества и така нататък. Има хора, които са били принудени да си продават жилища, да си плащат и върху нищожни заповеди. Едно решение, между другото... Друга медия беше... Само да ви кажа. Това производство, това особено производство и погледнете, то е глава 37. То е в изпълнително производство. Така? Този вид производство стана основно. Тези дела са повече, отколкото са основните производства по общия ред. С едно решение на ВКС, с едно решение по член 290, ако се допусне и се разгледа по същество, ако се излезне от позицията на Щрауса, повече от половината работа на Софийски районен съд пада моментално. Така. Все пак обаче, трябва да има някакво нормално решение на този казус. Защото е факт, че което е дружество, топофикация... Също трябва да си прибира парите. Тя работи, има разходи, произвежда нещо, топлинна енергия, нали? Доставя го по някакъв начин, тя трябва да си получава парите. Нали ме разбирате? Аз съм на ваша страна и разбирам вашата позиция, защото се злоупотребява и то системно с начина, по който се опитват да си прибират парите. Издевателства е в кинат. Хората, които на времето ми се водиха клиенти, сега един господ знае вече как се водят. Съгласен съм.
Но трябва да има механизъм, при който пък недобросъвестния да можеш да му прибереш парите, нали така? Защото... Аз недобросъвестни не защитавам. Още сега ви казвам. Вчера имах така. Не, вие, аз не питам за вас конкретно. Вие или пък господин Грозданов. Ти питаш извън топлофикация. Да, лицето Хикс, примерно, ползва услугите, ползва топла вода, ползва парене, но просто не плаща. Не плаща. И някак трябва да има начин този човек да го накараш да си плати. Значи хората искат да си платят. Не е верно, че не искат. Добре, има и такива, тези, които искат да се платят, добре, аз говоря за тези, които не го правят. И те не могат да платят. Аз имах такъв случай, точно вчера имах такъв случай. Отивам с мой клиент, който иска да си плати, но той понеже не живее в това жилище, нищо не е получавал, ни такива фактури, няма нищо. Отива, написах му молбата, дадох му да не си в топлофикация, да му се издадат фактурите, да видим кои са последните 3 години, да си плати сумата, която иска. Те му издават там една справка, обаче са сбъркали блока и са сбъркали абонатния номер. Написан е съвсем различен. Първо написан верния, после написан друг. И... Добре, техническа грешка е. Да, предположихме, че е техническа грешка. С една молба пускаме да се коригира тази техническа грешка. Докато той чака един месец отговор, между другото. Докато чакаме втори отговор, те му завеждат дело. А така... И ние отиваме и си плащаме по тази справка. И когато отиваме да видим какво е положението, нали, дали са получили превода всичко, така сме, ние сме ви образували дело. Защо на човек, който иска да си плати и който ви е пуснал и ви му обае... Делото е образувано след като човекът е поискал справката. Получил си е справката, пуснал обратно, че според него има техническа грешка и ще плаща. Делото след като е пуснал втората му обада, да му се поправи техническата грешка, за да си плати. Аз тук вече, според мен, не виждам грешка, тук вече виждам умисъл. Така, второто нещо. Отиваме човек, който си ползва само топла вода ползва. Значи, между другото, ще кажа на гражданите какво да правят тези, които ползват само топла вода, защото са много такива хора. Идват постоянно при мен и ме питат какво да правят. Кажете ми, аз съм един такъв гражданин. Така. Отивам с такъв човек, човекът иска да си плати и казва, да, аз ползвам топла вода. Но нямам парно, на последния етаж съм, при мен е тръби, всичко е студено. Аз ви казах принципа на това, сигурно кой знае колко под него живе. И аз съм на последния етаж. Така. И вика, искам да си платя само. И наистина всичко е студено. И те му казват, не можеш да си платиш. Трябва да платиш изградна инсталация и дялово разпределение и така. Дялото разпределение е 149Б. Там пише, че е за сметка на доставка. Всеки един грамотен човек знае, че когато отиваш на пазара си и ти мерят стоката, не плащаш за меренето, нали? Така, както иде. Начина по този начин. И те му отказах. И той идва, вика, бе, как да платя, не мога платя, събра ми се, бе, че ми е неудобно. Викам, виж какво. Имаш ли банкова сметка? Имаш. Ако нямаш, отиваш в общинска банка, там е сметката на топлофикация. По банков път, чрез дарение от трето лице. Дарение от трето лице. Посочваш номера на фактурата и записваш, че е за БГВ. Това е основанието. Какво? Дарение от трето лице. Така? Например, вие имате син или дъщеря. Няма значение. Те не са, ако са по-големи от 17 години, не са част от вашето семейство. Сметката е на ваше име, например. Вашия син казва, дарявам по фактура, изписваш фактурите за БГВ. Първо, за БГВ? Какво е това? Битово горещо водоснабдяване. Аха. Тоест, когато тези пари отидат там в сметката на топлофикация, той първо е длъжен да ги разнесе по фактурите. Второто е дарение от трето лице. Волята на дарителя не може да бъде нарушена. Това е начина да си платите сметката за топла вода, тези, които искат да си платят, да си ги платят и да си нямат проблеми. Така е по закон, само че в моето дело не е така. Отделена точка на съда. Ето само, понеже става въпрос, човек искал да наруши закона и да плати на топлофикация. Ето тук, по закона за защита на личните данни, което сме дали, е това със зеленото, може да, това е съвсем пресничко. Е там, със зеленото. Така. Топлофикация София, какво пише? Топлофикация София, това е официално писмо до господин Стоян Славейков Гростанов. Улица номер, така нататък, подгорно писмо. И ето отговорът от
изходящ номер. Отговор на топлофикация. Покажете, колеги, зеленото, какво твърди топлофикация за себе си. Топлофикация София ЕАД, зеленото, не е доставчик на топлинна енергия. Самата топлофикация твърди за себе си, че не е доставчик на топлинна енергия. Покажете го сега цялото да видя, че е официално писмото. Нали? Не е просто някой така се е писал нещо на господин Грозданов, му е изпращал. Нали? Е, така, аз просто благодаря достатъчно. Така, че не ми е първото, но това е сега все пак. Тук сега ще ги по закон за личните данни, понеже не могат да кажат защо се съхраняват мои лични данни, сега ще отидат в комисията другата седмица само, че. Защото да кажем последно, може би зрителите трябва да се такова. Да, изпишете телефонните зрители. Най-важното за което всъщност. Значи ние на във вторника, на 20-ти, във Върховния административен съд на Стамбулийски, 18, от 11 часа, второто заседание по делото за отпадане на тая формула, за която стана въпрос за сградната инсталация. Вещо лице си е дало становището, той се така се не е отговорил на въпросите общо, но там няма да може да отговори. Между другото, тяхната юристка по енергетика казва, че тази формула по никакъв начин не дава нищо, защото този процес е динамичен и сградната инсталация отделя неопределено количество топлина, не може да се определи. Това е становището на юристката на Министерството на енергетиката, която е наш опонент в случая. Те всъщност ни подкрепят. Да включваме зрителите вече. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Откъде се обаждате? Обаждаме се от София. Слушаме ви. Спрете звука на телевизора, обаче говорете. Може ли да ми обясните при положение, че нямам, не ползвам топла вода, не ползвам парно, тръбите са изолирани, така просто сме наследили апартамента и сега получаваме писма с сметки, при положение, че сме се отказали по всички, нали, с писма сме се отказали да не ни заставят, тъй като не можем да ползваме. И сега ни заплашват със съд вече. Ами, да чуем отговора тук, предлагам господин Данчо Стоянов, адвокат. Чухте нашия зрител? Да. Значи, мога да ви кажа, имам данни за 2012 година, 67 000 бяха, сега са над 100 000. Може да са и над 150 вече хората като вас, които не ползват нито една от услугите на топлофикация. Всъщност топлофикация може да предлага три услуги по закон. Тоест закона е така, но и реално е така. Отопление на имот, отопление на общи части и битово горещо водоснабдяване. След като не можете да ползвате нито тези услуги, значи нямате нищо общо с тях. Те имат една измислена сградна инсталация. Още не знаем какво е. Услуга или такса. Гледаме, ВКС вече пише и такса. На едно место е писал услуга. Дори те не знаят какво е. Няма такова чудо, няма такъв звер, аз ви казах преди малко. Няма човека, ще му тук изпукат по нея бързите производства и ще му пратят съдия изпълнител. Можете само да не стискате палци на 20-ти, да се представим добре, да убедим Върховния административен съд да отмени тази формула, по която ви изчисляват тази сградна инсталация, да започне един обществен дебат за вадилизиране на нова формула, в която естествено ще участваме и няма да я приемем, ако засяга правата на гражданите и така, че ще бъдете леко казано спасен. Ако Върховния административен съд ни предаде, както ни предаде ВКС гражданското отделение, знаете какво е казал един забележителен автор на хартата на Съединените щати, Джефърсън, фащайте тоягите и друго не остана, братче. Добре. Благодаря. Благодаря ви за вашето обаждане. Съжалявам, че получихте точно такъв отговор, ама така стоят нещата. Впрочем, промени в законодателството трябва. И това сме си говорили. И има разни предложения, къде по-добри, къде по-лоши. Да видим дали и в този парламент ще минат. Защото в миналия, да минат и не минаха. Значи, може да ви кажа за това, защото участвахме още от 12-та протестите, 12-13-та година. Внесли сме официално в Народното събрание 5 пъти законопроект за изменение на закона за енергетиката, глава 10-та топлоснабдяване. В нито една комисия не разгледах. Единствено, когато беше по председателството на Аталай, така
ни обърнаха малко по-особено внимание, но това народът беше се понадигнал. След това нещата поутихнаха, въобще никой... Като стигна до договорите и се спря. Следващия зрител, добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Обаждаме се по студиото, което слушаме. Точно така. Откъде се обаждате? От село Беглец, Плевенско. Слушаме село Беглец. Ако си спрете звука на телевизора, ще бъде чудесно. Обаждаме се. Ще ви изчакам още 10 секунди. Спрете звука на телевизора. Даже 5. 5. 4. Благодаря. Спряхме телевизора. Говорете. Говорете? Да, говорете. Студиото, което се провежда, е много актуално и много добро за нас, потребителите. Големи злоупотреби се правят с тези топлофикации. Да работиш, да не ползваш нито вода, нито да я живее човек в него и да ми натискат 9000 лева. 9000? Обаче дойде времето, когато те беше им дадено и нека всеки да си потърси своите права в съда. Имаме съдебна система, която работи и нека всеки, който е потърпеш, да си го потърси в съда. Тоест, вие в съда доказахте, че тези пари не трябва да ги давате, така ли? Ами ние ги давахме и само сградната инсталация ни казаха да си платиме за 3 години назад. Трябва да ги дава всеки един, за да си плащат те. Добре. Аз не разбрах много добре какво се е случило, но... добре, да, на мен ми стана ясно за какво става въпрос. Да, тъй като жилището е било необитаемо, те са начислявали при неосигурен достъп. Аха, не са отчитали, са перкали всичко, на таван всичко. Всичко да. На максимална стойност. Да. Но там нещата са много фрапиращи. Няколко хора, вече граждани, които са принудени да напуснат България преди години, в чужбина ми се обаждат от, не казвам от кои страни. Ами верно ли, че съм осъден, да отида да проверя, ми казва се, че верно. Нещата са много, много лошо стоят. И аз мисля, че законодателно трябва да се вземе отношение, защото това е една такава бомба с закъснител, че когато се върнат тези хора след някой друг месец... Но това наистина така. Те се го пишат нищо, че няма договор. Ако не осигурите достъпите, но всичкото отгоре, много интересно, избират се работни дни и неработни часове. Не само това. Ако не осигурите достъп, те си пишат на тавана, обаче те не знаеш, ти не ги получаваш тези. Значи първо тези повечето в тези апартаменти, отоплителните тела са отсъединени още преди 2000-та година. Първо, второто, което е, в техната наредба 69 алинея 2 е написано, че е на обитател. Апартаментът е необитаем. Ясно. Но вие сте прав. Такива случаи ще изкочат сигурно стотици, ако не и хиляди. Много. Добър вечер. Здравейте. Масово. Кажете откъде се обаждате и говорете. Ало. Добър вечер. Извинявайте много, че така се обаждам. Спрете звука на телевизора. Спрете звука. Спряво. Говорете сега. Сега гледам и предаването. Искам да ви попитам нещо друго. Защото аз с топлофикация нямам договор. Аз съм ги предупредил писмено, устно и съм се отказал, че не искам да ползвам това право. Обаче те ми казаха така. Няма да... Не искат да се спра радиаторите. Те вика не. Защото вика ще плаща градна инсталация. Добре. Ами тази градна инсталация, доколкото знам, ходил съм при такива комисии защита на потребители, какво ли не казват, тя е незаконна и нямате право да плащате. А те плюс това ползват моя частен имот. Те трябва да ми плащат, не аз. Защо? Това е изнудва и тук, както вие го казвате, че пак пращат частни изпълнители, не знам какви, не знам що. Тук и накрая, като ви засекат, развиш така, нали, с жалби, молби и всичко, те пълно ме изнудваха. Искаха ми 40 000 лева. И аз като ги засеках, разбираш ли, и тя реката ми, ние така, ма ние на тази булачи и се скриха, нито и два са, нито нищо. А съдията... 40 000 лева ли? За какво 40 000 лева? За парно!
а без да нали, понеже си ме малко задължение, аз много... Абе, вие да не сте отоплявали НДК, бе, господине, как 40 000 лева? Еми, аз ви казвам честно, аз ще ви кажа името даже на частния свързи изпълнител. Но става въпрос, че аз нямам договор с тях. Те са предупрени, знаят, но уби, жалби, всичко разбиш и това е. А ние вика нямаме право да плащаме, ние това... А, кога и карате... Останете още мъничко по телефона да включим тук моите гости, които са компетентни. Между другото, това... Еми, това иска, като постанало да притеснявате, разбиш, аз съм пенсионер. Възрастен, болен съм, разбираш, не мога повече да издържам с тях. Ясно. А само пари искат. Откъде аз съм със 130 лева пенсия, какво ще направя? Между другото, добре, включете си сега звука на телевизора и гледайте коментара. Между другото, това, което преди малко прочетохме и това, което от години твърдат топофикациите, викат, ние сме собственик на топлоенергията само до водната станция. Значи, в тръбите на сградната инсталация тя не е тяхна. А чия е? И ми наказват, не е ясно на кое. Викам, на кой сте продали, 4 години не мога да научим. Аз мога да ви кажа... Тие 40 000 лева, аз нещо... Да не е на старите пари, ама... Не. Два ли е на старите? Ясно. Не е на старите пари, са 40 000 човека, не може да го отваря на въпрос въобще. Така, мога да ви кажа, че който е писал наредбата за топофикация, така хубаво е насадил топофикация на пачи яйца, че ако действително съда гледа делата реално, няма да спечелят нито едно дело. Ако погледнете член 9 от наредбата, знаете ли какво е написано там? Че те ползват разпределителната мрежа за доставка на топлинна енергия. Те ползват разпределителната мрежа. И разбирате ли какво значи това? Това означава, че не е тяхна. Да, и че има учреден сервитут в тяхна полза. Те трябва да плащат за този сервитут. А тази разпределителна мрежа е на етажната собственост, на живущите в етажната собственост, на собствениците на етажната собственост. Да не допускам аз грешките на век се. Така, и кой на кого ще плаща? Собственика, който държи, или този, който ползва сервитута? Следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Става въпрос за следното. Инсталациите, долните тръби, на долните етажи тръбите са 35-40 мм. По две тръби върват. Нагоре върват по половин сол или по 10, по 12 мм. Защо е еднаква сградната инсталация за всичките етажи на сградната инсталация? Аз не мога да ви отговоря. Сега ще включете се звука пак на телевизора, да видим гостите какво ще ви отговорят. Така се по проект. Човекът си е прав. Абсолютно е така, но това е по проект. Това е по проект, тъй като... Той пита, защо таксата тогава се пише за сградна инсталация еднаква на всички? Ами аз ви казах, те даже презумират, че работи, а тя може да не работи цялата. Да, може и да не работи, да. Значи, и те казват, че няма как да се изчисли. Това не е верно. Ако стъпим на формулата на Ньютон... Тоест пак са гледали, а това не са написали, който им е удобно. Така, ако се гледаме добре във формулата на Ньютон, може да се направи, като знаят разположението на телата, знаят се... Знаят са диаметрите на тръбите. Може да се направи една... Сграда отделна такава схема. Много лесно се прави. Един програмист като Стоян, това го направил за един час. А между другото, аз гледах по руски сайтове, има такива готови схеми. Направени. Вече направени има. Това е елементарно да се направи. Може би не е верно, че не може да се числи. И това, което казваш... Тогава става другия въпрос. Може би значи, защото е елементарно, значи нямат интерес да го правят. А може би с... Разбира се, че няма, защото ще изгледа... И това, което казва, че штранг лирата не може да се замери. Изчисляват по някакви средно там специфични максимални разходи на сградата. Орбитата на Сатурн... Абе, да... Значи това е толкова, мина... толкова актуално, колкото нивото на река Дунав през Свищов през 1876 година. Нали? А буровни реки до 9 сантиметра. Така. И някой, ако слуша, да, в 3 часа и 5 минути, ще да може да добие същите данни. Това е една тръба. Тази тръба има параметри. 2πr по дължината на тръбата. Температурата на топлоносителя я знаем. Вида на тръбата, като знаем, ще определим коефициента на топлопроводимост. Какво ни пречи? Знаеш колко бързо ще се изчисли? 15 минути. Не знаеш околната температура.
В банята... банята... Не, така се замислих. Аз казах и две пиара, а да. Кръгът също с нея, по кръгът с дължината, да. Штранклирата преминава в банята. Не, говорим изобщо в хола, в това. Говорим за штранклирата. Штранклирата, знаем температура. Не, ти на штранклирата пишете на компютъра. Ето и. Много отличен опит. Ето и. Я знам, да. Това е проект. Банята се изчислява при 22 градуса. Да, ясно. Следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. От Бургас се обаждам. Слушаме. Николов се казвам. Да, чакаме вашият въпрос. Добър вечер. Добър вечер. Николов се казвам от Бургас. Само да вметнем тук, че вие много физика вкарахте, много математика, той е като цялата наредба на топлификация, обикновения потребител, нищо не може да разбере от това нещо. Да ви кажа само едно, как топлификация кради абонати. Да, казвайте, чакаме. Подават ви ниско налягане на водата към апартаменти. Подават ви ниски градуси на топ подаването. Примерно един блок с 64 апартамента с една помпа, която преди години атмосферите, налягането на атмосферите към този блок е било 6 атмосфери. Сега те го свалиха на 2 атмосфери, понеже тръбите не са износени, никакви инвестиции не са правени никъде. За да издържат тези тръби, те подават ниско налягане. И по-ниска температура на водата. Разбрах. Абонатната станция не може да захранва целия блок. Целите абонати, 64 апартамента в блока. И де-факто на високите етажи горе няма парно. Добре, благодаря ви, да чуем какво ще кажат моите гости. Пример е от Бургас, там е друго дружество, ама... То проблемите са едни и същи за цялата страна. Тези, които са по-стари, значи проблемите само в панелните блокове, които са по-старите блокове, не са си сменили инсталацията. Ако отворите една тръба, сигурно и малки пръснения могат да мине вътре в тръбата. Да, те са корозирали вече. Нещата са много зле. Изгнили. Ето кивка са. Много зле са нещата. И фактически нашия зрител е прав. Пишете ми ли сметки за нещо, което на практика не са доставили, защото те смятат. Там уж какво смятат. Но формулата работи по същия начин, както и за Нова сграда. Формулата работи като нова тръба. Да. Има, няма, формулата се работи. Но имайте предвид, че сградната инсталация е собственост на собствениците на етажна собственост и те трябва да се погрижат да си я сменят. Тоест те трябва да сменят те. Но нещо друго има. Тук, между другото, експерта, който е написал нещо разумно. 2013 година, когато направихме първата маса в общината с комисията Калоянов, проучихме как стои опита в другите страни, защото това се оказа, че опит на бившите страни от соцлагера. Полша, Румъния, България и ГДР. ГДР си го решиха кардинално. Те не се съобразиха, глобиха ги от Европейската комисия, но не се съобразиха. Те се минаха директно по немите блоко. Приеха си програма и започваха с първо санираха блоковете, нали, провериха ги как са, увеличиха с 30 години годността на панелното жилище и директно започнаха да сменяват целите панелни жилища. Но Германия е економика голяма, силна. Да, имаха ресурса. Няма да се мерим с тях. Втория случай, който е Румъния. Румъния кандидатстваха целева субсидия от Европейската комисия. И получих. За това? Да, 50% получих. 40 их даде държавата, смениха вертикалните с хоризонтални системи и им докараха до входа. 10% вътре, който както иска си прави. Мога ви кажа, че не е скъпо. Хора, които са си правили в гъжи. Тоест, те смениха тези остарелите схеми, които минават да, през апартаментите, хоризонталните с вертикални системи. Обратно. Обратно. Да, добре. Да, правилно, да. Третия... Грешко. Сега вече може да се отчита всеки, да се плаща, който иска. Да, така Румъния. Полша, Варшава тръгнаха по друг начин, който ние вървим по него. Там до последно. Малтретираха хората, докато фалирах. 3 години беха безпарно и газифицирах Варшава. В момента Варшава е газифицирана.
Да не казвам кога е газифициран Петербург. Първия град, ама говоря за газификация на населението. Първия град. Е. Да, това е ясно. Преди 37, това е преди Втората световна война газифициран. Добре, напредна ли времето, но още двама трима зрители имат възможност. Напредна ли времето, но още двама трима зрители имат възможност. Здравейте, вие сте, спрете звука на телевизора. Няма да ви чакам повече, съжалявам. Уважаеми зрители, в момента, в който чуете гласа ми в телефонната слушалка, спирате звука на телевизора и говорите. Вие сте директно в ефир. Даже няма нужда да искате да ви свържам. В момента, в който чуете гласа ми, да знаете, че директно сте в ефир и ви гледат цяла България и не само България, защото скате качена на два броя спътници. Тук обаче май се разпадна връзката. Да, следващия. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте, откъде се обаждате? Обаждам се от София, казвам се Емил Антонов. Слушаме. Да дам мнение по въпроса на телевизия Скат на предаването в момента. Говорете, вие сте. Преди малко обясних, че като чуете гласа ми, това означава, че ви слуша цяла България вече. Говорете, моля ви. Да. Участвам живея в жилищна кооперация, в която всичко е заплатено от нас. От тук нататък в наредбата за топлофикация пише, че първите 3 години от построяването на кооперацията се отдават безплатно на топлофикация абонатната станция. В следващите години абонатната станция не е получила никакъв наем от топлофикация вече 25 години. И те нямат нов договор. Решен. Благодаря ви. Да, ясно. Добре. Благодаря. Въпросът е и чисто юридически. Ми решете си го въпроса, пуснете им една нотариална покана да ви плащат. Ако не ви платят, за последните 5 години заведете им дело. Между другото... Пратете им съдея, изпълнител да им оптикира... В КЕВР, може да се обърнете към... Тецовете всичките. В КЕВР има методика по мощността, по параметрите на абонатната станция. Ще ви изчислят приблизително какъв найем искате, за да знаете какво искате. И като не ви го платят, заведете им едно дело и ще си вземете парите от тях. Добре, следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме, вие сте. Аз ще бъда много кратка, точно по темата. В момента имам спорен въпрос с един мобилен оператор. Няма да казвам подробности, тъй като има неточности в изискванията. Ще кажа само едно. Докато парламента узаконява рекета чрез частни съдебни изпълнители, няма да има управия. Те много добре знаят частните съдебни изпълнители, че хората с много ниски пенсии нямат възможност да водят дела и накрая остават на улицата. За мен престъплението произхожда директно от парламента. Въобще не ме интересува кой е създал законите. Това не са закони за хора. Това са закони за самоизяждане. Аз не мога да допусна, че след като имам сменена фамилия, получавам някакъв договор за мобилтел, за някакъв договор, който не съм сключила на стара фамилия и въобще в момента ме изнудват за пари. Парламент е отговорен за състоянието на всички хора. Това нещо трябва да бъде забранено. В противен случай дела не могат да се водят. Хората нямат пари. Всичко добро ви желая. Добре. Благодаря ви. Благодаря много за обаждането. Сега дела трябва да се водят, но аз тук с две ръце ще се съглася, че трябва да променим законодателството и че парламента, господа и дами депутатите, са големи длъжници, защото се видяха къде са пробойните в законодателството. И трябва да седнат, да вземат, да ги запушат. Видяха се. Ако да кажем, някога не е разбирал какви последици ще има, защото, айде се говорим на истината, някои от тези текстове са вкарани в законодателството с активното съдействие на госпожа Майя Манолова, която сега се бори срещу тях. Казвам го това като факт да го знаят. Но ако тогава не си давали сметка какви последици някои хора могат да доведат, сега се видя. Видя се достатъчно ясно. Убедиха се и много депутати. Имаше промени къде по-добри, къде по-лоши. Вкарани някои минаха, но много малко минаха, за жалост. Нали така? А и в прилагането на законодателството. Оттам пък и прилагането на законодателството е много това, важно. Което тук, е добро. Тук не беше правена нашата зрителка. Дори когато има закон,
е много важно и как ще бъде прилагано. Защото специално в закона за електронните съобщения, там глава 14 или 16, те вкараха там... Той текст го вкараха, да. Те вкараха там текстове и там по това, ако спазват... Те ако спазват, те пак, вижте, пак няма да минат без юридическа помощ гражданите. То за това има къде да се оплачат, обаче в... За мобилните оператори могат, освен при омбудсмана, да се оплачат и в тая комисията по далекосъобщенията, да, също. И там могат да подадат сигнал, ако има такъв случай. Има и комисия за защита на потребителите. Търсете си правата, защото те ще ви изчакат като едното стоята гледай. Те продават дълговете после на някакви колекторски фирми и въобще става страхотия. Така. Последен зрител, тъй като имаме още само две минутки. Този часовник, който гледате, контролният е нарочно минута и половина напред, уважаеми гости. Добър вечер. Добър вечер. С молба да бъдете кратка, вие сте, говорете. Благодаря ви. Да, говорете, в ефир сте. Добър вечер. Добър вечер. Прощавайте за безпокойствието. Един частен случай ще ви кажа. Нямам радиатори от 2004 година. Махнала съм топлата вода на бойлер съм от 2008 година. А в същото време от октомври месец 15 година си плащам малките фактури, които са. От топлофикация непрекъснато получавам писма и казва, че нищо не ми се приспада за тези години, а от 2008 година ми начисляват някакви сметки. Добре. Останете така на телефона. Какво трябва? От София ли се обаждате? Само това? Да, от София. Добре. Какво трябва да направи нашата зрителка? Доколкото разбирам, тя не ползва нито една от услугите. Да. Така каза, и аз така разбрах. Ако спечелим делото във вторник, ще бъде спасена, 100%. Ако не, ще продължат да изнудват. Но тези, които плащат, искам да им кажа, тези, които искат да плащат, трябва да знаят за какво плащат. Ако не си посочил какво плащаш, отива и погасява най-старото задължение, което ти е погасено по давност. Аха. Трябва да посочиш какво плащаш. И най-хубаво е, което ви казах, да бъде от трето лице, а не от този, който е... И точно на фактурите, да, които са да тези последните, върху които... Тогава защото 5 години ли беше давността? 3. 3. Значи 3 годишните сметки са погасени. Тя плаща тези от 2008. Плаща старите от 2008, които са погасени по давност. Кой не знае как да плаща, плаща докато му дойде акъл глад. Лошо. Добре. Да разбрахте какво ви каза адвокат Стоянов. Той посъветва как да постъпите, за да си платите точно конкретните фактури, и то от те по-новите, а не стари сметки, които до 3 години би трябвало да са погасени по давност. Да, до 3 години само. Тези, които искат да плащат. Вижте още един път предаването. Има повторение, ще бъде качено в интернет. Вижте той как описва, как чрез дарение от ваш близък уж от него да го правите това нещо. А сега предаването ни, за съжаление, приключи. Часът е вече 22. Буквално с по едно изречение заключение. Първо адвокат Стоянов, след това господин Грозданов. Аз съм сигурен, че гражданите ще победим. Няма правителство, което да е победило собствения си народ. Рано или късно всички са пътници, които са се изправили срещу собствения си народ. А пък който е дигнал ръка срещу българския народ, дълго не е живял. Господин Грозданов. Да заповядат във вторник от 11 часа във Върховния административен съд на Стамбулийски да ни подкрепят. На Стамбулийски, във 11 часа. Аз ви желая успех, господа, в това дело. Освен успех, ви желая на вас, желая и разум и енергичност на българските народни представители, на българските магистрати също така. Защото най-после трябва да се изравнят с правата на гражданите, с правата на тези големите фирми, монополите, и да престане тази война и този рекет, както го каза, съгласен с господин Стоянов, който се превръща вече в война срещу народа.
Благодаря ви, че ни гледахте, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия СКАТ. Гледайте ни и утре в петък. В петък съм поканил Емил Хърсев. Ще си говорим за евро, еврозони и разни други интересни неща.